В Слънчев бряг са допълнително командировани над 80 полицаи, но и те трудно се справят с нашествието на джебчийски банди, наркомани и престъпници, окупирали курорта. Не минава ден криминалната хроника да ни изобилства с нападнати и ограбени туристи. Нежеланието на хотелиерите да плащат такса за инфраструктурата принуди ръководството на Слънчев бряг да спре системата за видеонаблюдение, което усложни още обстановката. След всяко едно получен сигнал се губят време за реакция, а пък когато системата работи, не чакаме някой да ни подаде сигнала, просто то виждаме и веднага реагираме. И туристи, и полиция могат да си отдъхнат, защото над 250-те охранителни камери, които опасват курорта, отново са включени. Преценихме, че този месец, който ще бъде най-натоварения, е добре да функционират, за да обясним действията на полицията и да осигурим по-висока степен на сигурност на почиващите на територията на Слънчев бряг. От полицията се надява, че допълнителните мерки за охрана ще направят курорта по-безопасно място. Твърдо можем да кажем, че престъпленията ще се намалеят, тъй като и контингента много бързо се ориентира в обстановката и ще разбере, че действително това видеонаблюдение работи. В момента в Слънчев бряг се изгражда софтуер, който ще може да засича крадени автомобили. До дни предстои да бъдат монтирани и камери, които ще помогнат за ограничаване на скоростта, с която се движат шофьорите в курорта. За BTV новините от Слънчев бряг, Лора Стаматис.